Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Драго ми е да ви видя, още по-драго ми е да ви видя в Revolut, в Patreon и в PayPal. Дължен съм да го кажа. Не знам дали виждате какво се случва наоколо, но повечето от нещата, които виждате, предполагам, че не разбирате. Аз съдя по себе си, разбира се, който смята, че знае какво се случва около него и на този свят и в политиката, е самохвалко. Затова аз се обръщам към еродити, за да ги питам какво става около мен в политиката и най-вече когато става дума за материал, който напоследък се върти в новините като пералня. Това е промени в Конституцията. Непрекъсно някой говори за някакви промени в Конституцията и аз абсолютно не разбирам какво иска да променят, защо го променят и ако стане някаква грешка, дали може да има реверсия на това нещо. За целта аз съм поканил единствено уважаван от мен човек, ще си говорим на вие. Защото той е професор, аз съм обикновен студент, инженер и журналист. Професор Даниел Вълчев, добър ден. Добър ден и благодаря за поканата. Вълчев е юрист, адвокат, политик, заместник министър-председател, министър на образованието и науката между 2005-2009. Професор по обща теория на правото и обща теория на държавата. Това звучи като Айнщайн, обща теория на относителността. Сега ще разкажа един почти анекдотичен случай. Да. Това е краткото. Адвокат е член на Софийската адвокатска колегия, иначе 62-ри набор, Бургас, роден. Така е. Здравейте. Здравейте. Да направя два бързи коментара на това представене. Не е грешно. Преди... Не е грешно. Преди, може би, половин година нещо се разхождам аз по улицата и един човек ме спира. Така гледаме и вика, бе, откъде те познавам аз тебе? Откъде те познавам? Пък аз, нали, в много публични качества съм се явявал през годините и не знам се откъде точно ме познава и той в един момент се удря по челото и вика, ма сетих се, бе, ти беше при Рачков, бе. Така че човек, бил съм и при Рачков, това трябва да се добави в тази биография. Може и аз да разкажеш, понеже така да, започваме разчупено. Аз веднъж бях закъсал в Стара Загора, не ползвам GPS и беше много отдавна. И с колата търси някакъв адрес и пада в циганска махала и там едно дете вика, а, ти кой беше, бе? И аз викаме, кажи ми тук как да изляза на пътя. Чакай, ти кой беше? Сетих се. А, сетих се, ти си Максим Горки. Запомня нещо му напомня. Да, да. Той е в Стара Загора има училище с Максим Горки. И последен вече смешен случай, за да не дотягаме на хората, по повод на общата теория на правото. Аз съм вече главен асистент, прибирам се във Варна, където моето семейство живее и баща ми, Бог го прости, той е капитан на кораб, човек с прагматични умения все пак. И аз вече 10 години преподавам, той каже, знаеш, аз се каняте, питам, ти какво право преподаваш? Нали имате гражданско, конституционно, наказателно и така нататък. И аз с голяма гордост казвам баща ми, аз преподавам обща теория на правото, имайки преди, това е нещо като мерцедеса на правните дисциплини, на което той така леко се замисли, вика, добре, ти от нищо конкретно ли не разбираш? Така че аз съм правилният човек, ако разговора ще бъде общ. Да. Ами общо, защото се опитваме да свалим онова, което звучи тегаво и тежко от телевизора и неясно, като промени в Конституцията, които никой не обяснява. Кои промени са замислили, господин професор, в момента това, което се нарича сглобка и не коалиция, и колко са опасни, или колко са важни, или колко са красиви, и колко са полезни, не разбирам. Ами сега на конкретния въпрос, въпреки че на мен в някакъв момент ми се иска, ако по-дълго ще говорим, да дадем някакъв контекст на това, което се случва, защото той до голяма степен ще обясни на това, което се случва, поне според мен ще даде някаква яснота. Специално за конституционните промени, да кажа, да припомня всъщност, че българската конституция е приета през 91-а година, сега действащата, и от тогава е изменена и допълвана 5 пъти, 4 от които бяха направени, ако не е изцяло, то преимуществено под мотото да дадем рестарт на съдебната система, да направим първа крачка в съдебната реформа и така нататък. Така че аз винаги се шегувам, че до сега ние сме направили 4 първи крачки, втора обаче не сме направили. Дали това, което предстои, е втора крачка? Не, според мен. Моето усещане, не знам дали съм прав, е, че тези конституционни промени по-скоро са
Може би има хора, които наистина вярват в тях, не го изключвам, но по-скоро искат да легитимират едно сравнително неудобно положение, тъй като две политически сили, които се ругаеха преди изборите, взаимоизключваха се, заплашваха се, че ще се арестуват и така нататък, всъщност се прегърнаха. И това, разбира се, изисква известно обяснение. Та това е едната от легитимациите. Ето, ние сме тук, не случайно, а за да направим първо, второ, трето, ето тези важни промени. Другата, между другото, е президента Радев, който пък е опасно за България и следователно ние сме тук, за да спасим хората от опасността. След това допускам, че не е тайна за никой мислещ човек, а иначе ако говорим в конкретно за тези предлагани групи промени в Конституцията, аз би казал така. Основният акцент като че ли се търси отново в съдебната система и около това има някакви други неща от типа на правомощията на президента, което между другото е малко опасно при еднокамерен парламент, защото утре ще има друго мнозинство и тогава няма да има никакви ограничители. То може да отиде много далече. Идеята на разделението на власти все пак е, като спечелиш изборите, да не можеш да правиш каквото си искаш. Малко да бъдеш прибран в някакви граници, в някакви рамки. Но те или иначе, извън това, т.е. специално в областта на съдебната система, има някакви неща, които според мен няма да доведат до кой знае какво. Да речем, Висшия съдебен съвет да се раздели на две. Той и сега е почти разделен на две. Преди време беше направена тази промяна, може би 7 години или колко има вече. И както видяхме, това не доведе до Бог знае каква различна ситуация. Да се намали мандата на главния прокурор, което между другото не е лоша идея, тъй като това е доста дълъг мандат, 7 годишен и така нататък. Тоест, има и такива и унакива предложения. Със сигурност те нямат това значение и тази тежест, която им се придава в публичното говорене. Някои от тях, според мен, не са уместни. Но дори тези, които са уместни, не заслужават. Да, не заслужават такава обществена енергия. Да не говорим пък вече за 3 март, 24 май, нали, такива неща, които нито им е мястото в Конституцията, нито едно сравнително не много хомогенно общество. Сега му е времето, те първо и по нови признаци да го делим, поне според мен е така. Аз се извинявам, господин професор, опитвам се да превежда по някакъв начин и в този смисъл свалям вашия висок изкъс, но доколкото разбираме, това, което разбрах е, че те променят конституцията, за да си предават важност и да се оправдаят съществуването самата политическа власт. Това е първата ми теза, да. Да. И второто е, че те не правят някакви важни интересни промени, фатални още повече. Не, няма нещо фатално в конституцията, което се променя в конституцията, но мисля, че целите, които поне се декларират публично, няма да бъдат постигнати, специално в областта на Висшия съдебен съвет, главен прокурор и така нататък. Ако сравняваме един болен човек, ако приеме, че конституцията има нужда от промени или операция върху нея, тази намеса, интервенция задължителна ли е според вас или не, може да мине без нея? По-скоро е нещо от типа на хомеопатията. По-скоро ни прилича ли като операция на доста подкупните доктори, които правят операция само да вземат парите по късно? Добре, добре. Това по-грубо беше, нали? Окей, да, това има логика в това. Да. Не е просто хомеопатия, тъй като от нея, да речем, по-трудно се възползва човек, докато тук има възползване. Съгласен съм. Няма да доведе до нещо това, тези промени в нито по отношение на главния прокурор, нито по отношение на Висшия съдебен съвет, по една много проста причина, според мен, че ако някой иска наистина да реформира държавното обвинение, то се нуждае в някаква степен от реформиране, това може много лесно или сравнително лесно да стане с промени в наказателно-процесуалния кодекс. Да го преведа за вашите зрители. Ако вие сте политик или голям бизнесмен или някакъв по-известен човек и прокуратурата, както казват, служи за бухалка, то в какво би могло да бъде нейната роля на бухалка? Могат да ви задържат без някакви много сериозни основания, могат много дълго да ви влачат делото, така че нали, да каталясате, така да кажа, популярно. И на трето място, прокурора може да вади и да опубличава данни от предварителното производство, като защитата и обвиняваме нямат право да правят това. Тоест, простичко казвам, могате да ви омаскарят. Ако тези три неща бъдат обрани в наказателно-процесуалния кодекс,
Кой ще ни интересува кой е главен прокурор? Той не може да ме задържи без основание, не може да говори за мен е лошо. Като отида, като ми повдигне обвинение, след една седмица влизаме в съда и приключваме. Професор Вълчев дефинира това, което би могло да се промени, защото то ще бъде полезно и няма нужда да се пипа конституцията и спре такава голяма операция, наказателния кодекс. Да. Но тия три неща, които казахте, омаскаряването, влачането вследствие по една година лежат до вследствие на да, и практическото за. Мярката за неотклонение задържане под стража, което много българи, за съжаление, продължават да мислят, че е част от наказанието. Така, как той е направил или какво се, защо го пускат под домашен арест. Да, не, ма, то не, той не е осъден, нали, все пак, то като не е осъден, значи е невиновен. И така. Но всичко това, ако аз пак, понеже обща теория на правото ме влече, всичко това според мен има някакъв смисъл, защото той целият свят се пообърка малко и ми се струва, че и тая динамика на процесите, и тая липса на единно говорене, разноговоренето, това си има някаква по-дълбока причина, която се опасявам, че по-дълбоката причина в световен план търсим. Ами аз мисля, че по принцип това, което още в края на 90-те години разни автори от типа на Ричард Рорт или Лиотари, такива някакви, наричат постмодерна ситуация, ние наистина почнахме да влизаме в нея. И това ми се вижда важно, защото то в някаква степен обяснява какво ситуация. Се случва в света. Много сложно говорите, господин професор. Ама това не, разбираш не, и не, коста, не. Сега, защото си интелектуал. Аз ще го обясня много просто. Операторите ми са интелектуалци. Това е нормално. Сега, да кажа какво трябва да се знае. Значи, идеята е, че съвременният западен свят е просвещенски свят, или поне доскоро беше просвещенски. Тие идеали на просвещението, а именно човекът с главно че, неговия интелект, той е венец на природата, няма го Бог. Ако на човек не му пречат свещеници и тирани, той ще освои тайните на Вселената и така, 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 така. Като че ли това започва да се разколебава през 20-ти век. Как го наричахме? Постмодернизъм? Ами, модерното обикновено е свързано с ред, йерархии, да. Познаваемост на света, ако щете, голямата функция на университета, който големия наратив, големия разказ така. Казва за нацията и така, така. Всичко това нещо започна да се разколебава. Сега при нас, българите, то може би малко закъсня по простата причина, че такова си ни е развитието, но то изведнъж, според мен, поне то ни връхлетя. И едно от най-важните неща в тази постмодерна ситуация, като Чили, е замяната на йерархиите с някакъв вид мрежи. И това, между другото, е доста важно. Това защото сложи ли край на просвещението само по себе си? Ами, то е трудно да се каже, защото ние живеем в тая ситуация и трудно е да й дадем оценка отвън. Но нали, мрежите по-малко просвещени са, отколкото преди йерархи. То не е въпроса в това. Тя самата просвещенска идея е, че света е единен, подреден и в този смисъл и обществата би трябвало да са подредени. Съответно, командните вериги са ясни, системите за контрол са ясни. Ясно е, излиза един и казва, вчера се случи еди какво си, докато сега такова нещо няма. А дали може ние да оценим тази ситуация? Аз лично се съмнявам. Нали, знаете, той е известен, не знам доколко действителен случай, който се разказва, че някъде 70-те години към края, Джолен Лай, това е министър-председателя на Мао, по времето на Мао, министър-председателя на Китай, бил на посещение във Франция и това е някъде горе-долу на вечерието на 200 годишнината на Френската революция. И като го питали какво мисли за идеите на Френската революция и за самата революция, за нейните последици, той казва, рано е да се каже. Да, и всъщност китайците може би твърдят, аз не съм познавач, разбира се, на тая култура, но твърдят, че те имат една такава, едно чувство за време, за дистанция от времето и нещата имат време да трябва да имат време да се натъманят. Да. В този смисъл, ние в момента в подредение ни сме и ни сме в хаотичност. Не, в момента ние сме по-скоро в някакво такова междинно полупросвещенско, полуследпросвещенско положение, което вероятно ще се избистри, но в момента, поне моето разбиране е, че не се е избистрило. Е, сега ще дам един пример в областта на познанието. Просвещенското разбиране за познанието е, че света е, да кажем, нещо като една стая и аз съм химик, тук има физик, пък математик, пък такъв онакъв. И поколение след поколение ние тая стая ще опознаем, ще разберем колко е голяма, как е построена, какъв е материала и така, така, така. И един ден, разбира се, както винаги в западната наука, основната идея на западния учен
трябва да признаем, че не просто да опознае нещото, а да му се намеси в неговите механизми. Ние обичаме така. Принципа на Хайзенберг, проучвайки го, ти го промениш. Това е винаги така, но западният човек иска и да го целенасочено да го промени. Ние не се интересуваме от човешкия геном просто. По-мичурински ли да го промени? Ами малко по-мичурински. Е по-идил... Ами ние всъщност го отричаме, нали, мичурин и всичко свързано с... понеже в по-груб вид, но всъщност западният човек тъкмо това иска. Но както и да е, та мисълта ми е, че някакси още 30-те години, ако щете, на миналия век, започват се появяват някакви данни, някакви белези за това, че света не е познаваем в този просвещенски смисъл. Ако щете, не знам дали това е интересно, през края на 20-те години сформулирани, Курт Гьодел формулира своите две теореми, известна обща теоремата на Гьодел, която между другото казва така, опростено разбира се, че във всяка система на формални съответствия има поне едно твърдение, което не може нито да бъде доказано, нито да бъде отхвърлено в рамките на системата. Което значи, че ако света е една формална подредена система, има някакво отвъд. И това е някакси... Дефинираме Бог? Ами да, в някаква степен поне трябва да направим такова допускане. Да. Тоест, това е, нали, противното на просвещенското. И да не говорим там за котката на Шрёдингер и така, да, която хем мъртва, хем живе и така нататък. Тоест, някакси света не е точно такъв. И от тук нататък големия проблем в познанието е, че всъщност днес, като че ли поне за мен няма съмнение, въпреки че може би други хора друго мислят, което е нормално, всъщност съвременното научно знание, това е един подвижен консенсус от експерти. Сега кафето вредно ли или полезно? Аз познам моята баба, че те ще постоянно някакви статии и в едната пише, че кафето е полезно, в другата кафето е вредно. Ние до ден днешен не знаем какво значи. Професор Сотир Марчев, кардиолог, МВР болница, той написа, той пропуска ни постове, че който пие кафе 30% по-малко сърдечни болести. Възможно, но пък може 40% научни, повече... Да, научни... но може пък 40% повече някакви други. Тоест, искам да кажа, да не говорим, че на един му влияе така, на друг му влияе иначе, зависимост от тегло, темперамент, температура, и всякакви други такива неща. Тоест, света не е опознаем в този елементарен смисъл. И сега, от тук другия голям въпрос, поне според мен. Ако това е така, то правото ние как го проектираме? Защото просвещенската идея е, че човекът, който е изначално морално, изначално умно същество, то може да създаде и конституция, може да създаде и закони, и то винаги ги създава добри, стига да не му се пречи. А всъщност, оказва, че това не е точно така. Големия въпрос е и студентите винаги задават подобни въпроси. Добре, човек напълно ли е свободен да направи каквито си иска закони? Защото Бог го няма вече. Някакси преди не е бил напълно свободен, сега като че ли е напълно свободен. Това добре ли е? Как наричаме това течение и това въпрос? Либерален въпрос? Ами, неомарксистски въпрос? Ами не мога да кажа как е правилно да бъде. Дайте ми някакъв етикет да разберат. Да наречем явлението, за да го породим. Да. Ами не знам, трудно ми е да кажа. Във всеки случай, моята теза е, че например юристите, макар и в просвещенския период, те инстинктивно са се съпротивлявали срещу това профанизиране на правото. Някакси инстинктивно ти искаш да е нещо сакрално. Ние преди вече станаха повече години, да речем, възстановихме тогите в съдилище. Това какво значи? На храмовете съдебните зали малко приличат на храмове. Ето нашата съдебна палата. Там трябва шаман. Да. Там трябва шаман, има подиум, това е така. Да. Непросветените нямат място там. И това и докторите и техни латински рецепти. Също, да. По нашите процесуални закони в процеса участват или страните, или посветени адвокати. Не, просто отида някакъв там и почва. Тоест, желанието да запазим някакъв елемент, макар и на гражданска, да наречем сакралност, също не бива да се подценява. И това някакси в момента до някъде такава гражданска религия играе правата на човек. Да. Тя има претенции от Втората световна война насам да е нещо такова, доста неуспешно. Е това, нали, чел съм го и на друго място, че това е новата религия. Не е моя идея, да. Много на прав път ли сме с тази нова религия? Ами то няма в момента някаква конкуренция специална. С друга религия. Нали? Да. Правата на човека, разбира се, те има имат по-лоши данни, отколкото една религия.
но от гледна точка на идеологиите по-скоро стоят добре, защото поне в основата си те казват така. Човек не бива да бъде убиван, не бива да бъде затварен, да, без съд, не мога да го удереш на площада и други такива неща, които са правилни. От тук насетне, обаче, почват проблемите, защото ако ти не можеш да дефинираш правата присъщи ли са или правния ред ги дава, колко са, кои са, кой казва кои са и така, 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 и от тук много проблеми, които много трудно се решават. Плюс превръщането на тази, хубаво е да зачеркнем, не е религия, идеология, това е съвсем го променя. Идеология, да. Тази идеология се превръща в поминък в един момент и то се усеща и почва да фалшиви в този момент. Да, да, винаги е така. Винаги има хора, които се припитават около такива идеи, те са в челния отряд, веят знамената и изказват големите лозунги. Но това не е най-страшно, защото всяка идеология има такива хора. То по-скоро... Не е най-страшното, позвете ми да ми прекъснете. Е, ще има такива хора винаги. Защото това не би ни напомня на онези знамена преди 40-50 години. Разбира се, това е също. Това е страшно идеология. Да повтаряме, да въртиме тази спирала, тя не отива май нагоре. Еми, не знам дали хората могат да живеят съвсем без идеология. Чуда се дали е така. Но по-интересното в случая е, че тя самата трудно дава в перспектива, поне ще има проблеми с това да бъде основата на правния ред, по няколко причини. Едната от тях като чили е, че на плоскостта свобода, сигурност, ние не стоим добре, защото света много се обърка. И още след, наскоро имаше някаква годишнина от 11 септември атентатите, но ето сега, например, до тогава не се поставяше въпроса за съотношението между свобода и сигурност, сега се постави. С COVID още по-силно се постави, да, защото всъщност някакси обществата сами казаха, стига ни дръжте свободни, по-добре, нали... Обществата сами ли го казаха? Според мен сами го казаха. Тук ще имат противоречие с моите зрители. Нека, но аз мога да кажа какво имам предвид по това. Мисля, че повечето правителства нямаха желание такива мерки да въвеждат. Но... Според мен илюзия е, че един министър-председател има много голям интерес да вкара страната в такова нещо. Защото хората се изнервят, объркват се процесите, но имаше много голям натиск и той беше веднъж от самите общества, след като те бяха силно индоктринирани медийно. И всъщност натиска дойде отвън, според мен. При нас. При нас дойде отвън. При нас дойде отвън. Хората се притесниха, искрено започнаха да се притесняват за себе си, за близки и така. И разбира се, понеже ние тогава имахме министър-председател, един велик комуникатор, който успя от тая работа да направи чудо голямо. Даже имаше тук, ако помните, забрана в парковете да се ходи. Да. Имаше някакви... Излизахме с документи от София. Да. КПП-та имаше, да, и даже въображението му така степен силно, не може да се отрече това, че той създаде фигурата на човек с бяла престилка, под която има пагони. Това е уникално просто. Да. Но пак ще кажа, че някои хора няма да се съгласят, че самото общество е поискало карантинирането си. Ами повечето общества, според мен, от западния свят го поискаха. Го поискаха. Да, и оттам на нас се наложи, защото ние подакваме. Да. Еми да, то повечето, да. Мисля, че така се... Това беше логиката, защото много хора, аз самия познавам хора, които се бяха искрено притеснили, че тук ще се умре, да, и по телевизора. Вижте, тя самата идея за извънредност беше много добре разиграна и в българската телевизия. Аз не казвам, че такъв вирус няма, нали? Не съм до там, но съм скептик относно говоренето за... Чувалите с труповете. Ето, например, и ще кажа още нещо. Значи, първата, когато създаде щаба, първата пресконференция беше някъде посред нощ. Нали, това вече създава впечатление, да, за някаква извънредност на ситуацията. Да. Очаквайте в 10 часа извън и в 9 часа. Медиите днес изиграха тази роля. Изиграха. Те убедиха обикновено, да, така, имат... скептичния българин. Така е, да. И сега за добро или за лошо, пак да кажа, рано е да се каже. Един ден ще се разбере кой е. А това го казвам не защото не вярвам в науката, а защото всъщност действително научната истина е въпрос на някакъв много подвижен консенсус. Професор Вълчев, казвате ли, че е рано да се каже, че беше истинска опасността и ни третираха по реален начин? Можеха да ни третират по друг начин? Според мен е рано да се каже и ще дам един пример. Вероятно част от вашите зрители знаят, че през 20-те години или края на 20-те години, тогава когато Мария Кюри вече има видими признаци на лъчева болест, тя понеже носила ради,
открила го е, много му се е радвала и го е носила на, на врата си. Защото свети в някои ситуации. Да, и всъщност във Франция има запазени много данни за това, се продавали мъжки чорапи и бебешки пелени с ради, понеже много топлят. Така е, да, отделят топлина. Да, отделят топлина. А в Съединените щати през 30-те години, едно от, още по-късно, едно от най-големите дела, свързани с публични, колективни искове, е свързано с едни работнички в едно предприятие за часовници, които са боядисвали стрелките с ради, защото пък много свети в тъм. Да. Така че да се твърди, че науката е напълно стерилна от гледна точка на влияние върху обществените процеси. И грешки. Това не е правилно. Много грешки, разбира се. Да. Това е нормално и обикновено. Това се разбира в... в последици. Но по-големия проблем според мен на, на правата идва от друго, че всъщност в нашата невъзможност, да се върна на основната мисъл, нашата невъзможност ние да дефинираме кои са правата, колко са правата, кой е техен носител и така нататък, води до един активизъм, който според мен и антиактивизъм създава. Също то винаги, като има едното, в обществото се поражда и другото, което според мен до голяма степен влияе върху въобще езика като, като носител на някакъв смисъл. Ето сега ще дам, говоря за политическата коректност. Значи това, по моите разбиране, това надхвърля здравия разум. И ще дам един пример. Не знам дали помните преди, може би 2 години имаше проблем в южните, част от Южните щати, в Съединените щати, във връзка с паметници на част от бащите основатели, включително на Джордж Вашингтон. Има ли роби? Да, Джордж Вашингтон. Имал роби, да. Като са го питали в края на живота му, поне така твърдят историците, ти що не ги освободи по-рано, защото той накрая ги освободил преди смъртта си. Той казва, не знам как ще се оправим без тях. Да. Тоест, това въобще не се е считало за, за нещо, кой знае какво. Но, тъй или иначе, чернокожия казва, да, но аз като видя паметника страдам. Да. Белия казва, аз пък го махнете, аз страдам. И сега тук големия въпрос. Ако ние гледаме на правата като обратното на това да, да изпитваш болка, т.е. аз имам правото, е, как да кажа, възможността да не изпитвам болка, то тогава ние сме в голяма беда, защото всъщност излиза, че първо не само човека има права. Значи всяко същество, което има рецептори за болка и централна нервна система, теоретично би трябвало да има права, което разширява значително темата. Думарулите. Ми, не мога да преценя докъде, но доста. И на второ място, това пък означава, че то много се релативизира, защото излиза, че ето сега аз страдам, че вие сте седнал, вие страдате, че аз съм прав и откъде да знам си. Това може да отиде. Аз страдам, до, че вие сте професор, пък аз съм ето, инженер. Ето, например, аз пък страдам, че вие имате предаване, аз нямам предаване, откъде на къде. Да. И други такива неща. Mm-hmm. И всъщност това отива и в, в езика. Ето сега Пипи дългото чорапче, типичен пример. Нали, помни, че преди време преиздадоха. Африканския крал. Той даже мисля, че не се казва така. Негърския крал беше. Негърския това крал. Знаете ли, че не мога да го пуснем по YouTube? Негърския крал сега се казва крал на южните морета. Да. Обаче, къде е разликата? Когато кажеш негърски крал, макар и некоректно от определена гледна точка, днес се счита, все пак ти знаеш, че той е крал на хора с тъмен цвят на кожата. Това да. Носи един смисъл. Крал на южните морета може да значи всичко, включително, че е Нептун. Да. Това въобще не се отнася до хора. Или Агата Кристи, 10 малки, сега се казва 10, те бяха 10. И те бяха какви точно 10? Да, да, той езика някакси страда от това. И говорещите страдат. Не става въпрос да някого да го обиждаш целенасочено, разбира се, да. Но тук става въпрос за някаква мярка в тая работа. Ама и става въпрос и за преиграване от страна търсещите права. Силно преиграване, според мен. Силно преиграване, тъй като това е, както вие отбелязахте правилно, едно поприще, което си е така на цял работен ден, така да се изразя. Поминък. Поминък, да. Това докъде ще стигне? Може ли това се прави наистина в идеология подобна на съветската? Или е така, просто ще се изтърка бързо? Не мога да кажа. Трудно ми е да кажа. Във всеки то случай... няма базата да стане съветски, като съветската идеология? Не, няма, няма. Няма икономическа основа в света? Много неща няма. Обаче, според мен, хората имат нужда все пак от онова, дето казахме за килоремите на Гьодел, нещо отвъд. Значи все пак трябва да има нещо по-голямо от човешката дейност, от обикновената ежедневна човешка дейност. Идеята, човек всичко може да направи, всеки закон да промени. Професора, вие нуждаете ли се от Бог? Ами в някаква степен, да. Много уклончиво. Да.
Значи Бог е абсолют. Значи в някаква степен е нужда от абсолют. Или просто нужда. Дипломатично се изразява. Ами аз така съм свикнал, защото университета е място, където човек не бива да налага възгледите си, а по-скоро да ги представи и този, който ги хареса, да ги припознае. Поне аз така считам. Ако лично, тъй като въпроса дали аз се нуждая, някакси би бил назидателен отговор, ако каже, всички вие се нуждаете от Бог. Аз лично се нуждая, защото има много въпроси, на които нямам отговор, не виждам и някаква специална логика, където да търся този отговор. И в този смисъл, да, ако щете, аз съм, понеже съм православен, да кажа, всъщност, може би това е много голямата разлика и между западните версии на християнството и православието, в това, че православието не е минало през тези етапи на рационализация във връзка с главно реформацията, след това католическата обратна реформация. Ами то в рамките на просвещенския свят, т.е. в рамките на модерността, православието винаги изглеждало леко вехто, малко византийско, едно такова твърде отдалечено от хората. Обаче всъщност, като се замислим в този по-разбъркан прием, че е постпросвещенски свят, той има по-голяма сила, защото то дава възможност човек да се обърне навътре. Малко и православието, един ваш събеседник, наскоро доктор Михайлов, както обича да казва, то това е една специфична молитвена практика, свързана с исихазма. Нали? Това е някакси желанието ти да познаеш Бог, не като мислиш за Него, и както в Тома Аквински има 5 доказателства за Бог, пък 6 еди какви си начини, да еди какво си да направиш, а то е по-скоро въпрос да го изживееш. Това е малко като, нали, при Григорий Палама. То е въпрос ти да се съединиш с енергиите, а не толкова да го измислиш, да го премислиш, да го излееш. И да е рационално за тебе. Да, в някаква степен то е малко ирационално. В този смисъл, по отношение на Бог, не може да има релативистки въпрос. Той не може да е до някъде, господин професор, извинявам се, че така подхождам, но половин Бог няма, четвъртинка. Да, но ние изяснихме, че отговорът е свързан не с моята, както би казал някой повече от мен, перцепция за Бог, а той е свързан по-скоро с това, че не бих искал да звуча назидателно към хората. Тъй, моля ви, не е звучете назидателно, защото те хората от това разбират. Сравнете сега, аз искам да сравня този благ образ, който виждате вие, с Борисов. Вие сте благия образ. С Борисов. Назидателното, ще кажа кой ще е кмет след, като мина Сатурновата дупка. Какво беше? Ретроградния Меркурий. Той днес свършва, така че в понеделник ще имаме име. Да, сравнете кой ви управлява. Защо нямате министър-председател като професор Вълчев, а имате 25 годишен опит с човека от банки? Вие ми отговорете. Защо вие не сте министър-председател? Аз смятам, че въпрос не знам защо трябва да се поставя въобще. По същата причина, поради която и вие не сте министър-председател. Ама не е въпроса в това. Искам да кажа, и сега какво да кажа? Много съм добър за министър-председател. Нали, мама му стара, що не съм министър-председател? Аз не мога да кажа малко такова. Да оживим, да оживим предаването. Въпросът не е в това. Аз съм бил вице-премьер, бил съм министър, бил съм депутат. Какъв да бъда повече? Както казваше жена ми, вика, всичко без охрана вече си бил. Знаете ли коя е мечтата в момента на младите хора? Да имат охрана. Съвсем сериозно. Не знам що за мечта може да бъде това. Аз ви свеждам отдолу нагоре как става. Не знам що за мечта може да бъде това. Това е ужасно. Като говорят, нали, момичето особено, то идва тук с колите му, с охраните му, ти знаеш какво охрана. Това за тях е вече новия престиж. Да, по този повод, нали, знаете, има един известен виц, който казва така: и момичета, запомнете, детето ви ще прилича на него, не на колата му. Да. И на охраната му. Да. А може и да прилича на охраната, да, не се знае. То е сложно това. Сложна работа е живота в постмодерните общества. Искам да подчертаем нещо, което много ме интересува в тази сложност, в която вие привнесохте в нашото студио, за което ви благодаря. Добре. Вие не сте министър-председател, били сте много близо до властта, вътре във властта, вие сте били властта само по себе си в тази част, която ви интересува образованието. Но нека да коментираме защо у нас има деградация на политическия субект. Избираме все по-нелогични хора, така да го кажем меко релативистки. Първо да започнем с това. Прав ли съм, че има... Прав сте от гледна точка на стоящите в студиото. Тоест, ние все пак, на времето майка ми така ми казваше, трябва, вика, да се настроиш, че ти не си представител на извадка на хората. Ние с вас не сме представител на извадка. Това става дума за снега, че е бял или черен, сме представител на извадка.
За това да, но за повечето неща според мен не сме. Да. Сега, Борисов е най-големият комуникатор, който България напоследък е раждала, поне от тези, които познаваме. Това ли е най-голямото? Тъжен рекорд. Това не е малко, защото всъщност политиката, както виждате, все повече, т.е. все по-малко е какво правиш и все повече е това как представяш това, което правиш или не правиш. Да. В тези информационно преситени общества това се оказва нещо много, много важно. И в този смисъл Борисов стои добре, държим на фона на Кирил Петков. Категорично. Да, защото няма как човек, завършил гимназия, на въпроса какво е вашето отношение към изпълняващия длъжността главен прокурор, той да каже, моето отношение е под всякаква критика. Да. Значи той може да е под всякаква критика, аз може да съм под всякаква, но отношението ми оправи си го като е под всякаква критика. Може квебекския му диалект да му пречи в случая да промине мисъл. Не знам какво му пречи. Или просто но... е словесна салата, да, която така, вече е диагноза. Публичният елита в България си е какъвто е. Моля да се върна към въпроса, защото ако Бойко е комуникатор, няма ли регрес към Кирил Петков и защо? Има регрес. В случая има регрес, тъй като там няма никакъв комуникатор, който на някакъв нормален език да може да обясни за какво става въпрос. Да. И не мога да кажа сега. Той политически процес не е такъв някакъв само нагоре, само надолу. Той е някакъв по-сложен процес. Едни се появяват, други си отиват. Не е кой знае какво. По-големият проблем, знаете ли, ако говорим вече за българска политика... За деградация от Сендов до... Дайте ми пример, колеги. С? От Сендов, който беше министър, който беше председател на парламента и стигаме до други хора, които са други председатели. Да. Така да ги наречем. Да. Съгласен съм, Сендов не е типичният председател на парламента. Академик. Ако трябва да сме честни. Академик. Аз ви питам, има ли регрес? Вие казвате, то има, то няма. Нито е типичният академик, също да кажем. Академици има най-различни. Да. Просто Сендов беше едно явление, Бог да го прости човека, аз имам щастието да го познавам лично. Да. И... с много голямо уважение. Аз ще ви кажа защо го притискам на тази тема. Защото искам някой да ми обясни защо вие избирате хора, които са по-некачествени от предните хора. Ви трябва да имаме прогрес и еволюция. Ние деволюираме в политическо отношение. Кой е казал, че света върви към прогрес? Аз не мога. Това е ли чисто либерална мисъл? Аз съм консерватор. Света не върви към прогрес. Не знам кой го измислил това. Това е го няма в менюто, нали? Защо аз се фащам? Той върви, света по-скоро, нали, може да върви към прогрес от гледна точка, нали, колко технологизирани са туалетните, примерно. Така. Нали, не а са по отношение на, двора, на нашия министър-председател, не бъде. По отношение на човека, въобще на човека, според мен, света не върви на добре. Аз нямам никакво колебание в това. Даже в отношенията между... Отношенията между човеците той не върви. В отношението, въобще в културно отношение не върви добре и така нататък. Така че не знам защо политиката трябва да върви много. Защото ви каним, за да кажете как да реверсираме този процес. Дайте ами да избираме по... Първо трябва да назовем злото. Да го назовем. Ето, аз се опитах да кажа, че всъщност ние сме в една нова ситуация. Ние сме в една постмодерна ситуация. Няма голям наратив, нали, голям разказ за страната, няма силни иерархии, всичко е просто на някакви мрежи, които тук се възбуждат, тук се успокояват и така нататък, което ние сме в една различна ситуация. И типичният управленец от просвещенски стил тук не е много силен. Значи, това е първият голям проблем. Втори голям проблем е, че в България ние, за съжаление, не успяхме да изградим някакво, как да кажа, някаква достатъчно силна общност, която да налага дългосрочни политики, независимо кой е на власт. По първата тема, има ли някаква релация между... Те са прости, аз съм прост, защото едни е функция на другите. Нали? Простия е функция на простите. Ама това по-скоро е закачка, според мен. Да, ама и математическа логика, защото кой избира прост човек, който е прост? Ама това е, според мен, Борисов с това по-скоро играе външно, както и че е чел една книга. Да. Той сега, нали, той казва, аз съм чел с една книга и така. И около това се създава вече някакви легенди. Вероятно, чел повече от една книга, но не е в това въпросът. На него това му е окей, защото това показва неговия образ и той си го поддържа по някакъв си негов си начин. Но второто, което казах, според мен е по-важно. Има държави, в които има някакви големи политически направления, големи политически цели, задачи, образи, които
поколение политици, независимо от коя политическа сила, си ги движат. Кой създава тези задачи? Гърция е такава държава. Да. Кой създава тези задачи? Интелектуалци? Трудно ми е да кажа, по-скоро интелектуалци, по-скоро някакви мислещи хора, но като че ли не ги успорват и едните да дойдат, и другите, ако щете, UK имат такива дългосрочни задачи. Така си представя перфектната политика. Борисов е на власт, обаче Вълчев, мой сивия кардинал, и го насочва. Той си тръгва Борисов, но Вълчев и неговата школа продължават да насочва. То тук не става просто за някакви задкулисни хора, които стоят отзад. Не го разбирате така. По-скоро става въпрос за това, че елитите са се съгласили, че това са наистина приоритети. Да. В Обединеното кралство е така. И тия да дойдат, и уния да дойдат, нали, кораба горе-долу върви. Аз не познавам много Русия, но според мен Русия пак е нещо такова, защото империите, или поне бившите империи, това са и сега и настоящи империи в някакъв смисъл, се управляват по различен начин, отколкото една малка балканска колкото държава или, да, или една федерация и така нататък. Така е, различно е, но ми е трудно да кажа. И последно нещо да кажа за българския политически живот. И за съжаление, понеже ние нямаме такива устои. Трето, ние се научихме, или може би преди години сме се научили, да сме със силните. Това е един много голям проблем за България. И даже сега... Колко меко го казвам. Днес чета... Ние сме подмазвачи. Аз пък така бих казал. Както и да го кажем, смисъл един и същ. Сервилни сме, така е, защото всъщност ние нямаме яснота относно нашия национален интерес. Защото пак питам, защо нямаме. И от тук нямаме и самочувствие. Нямаме самочувствие да... Защото умният човек не се занимава така да дава акъл на политика. Не искаме да го насочим, не искаме да го накараме. Ми не знам дали е това, но ние нямаме самочувствие. Ето дори онзи ден четох, ако не беше и вчера, във връзка с това, че тази и онази държава за Шенген още са резервирани и така нататък, и румънците реагираха. Една партия в нас е... Да. Искат да съдят някаква партия, пък ще забранява холандската бира и така нататък. Тоест, те са уж като нас, обаче някакси имат по-самочувствие, че все пак нещо зависи от тях. А при нас какво е положението? Значи ние твърдим, че искаме еврото и Шенген. За Шенген, като че ли по-скоро няма колебание, но те не ни искат. А за еврото, понеже има колебание, се оказа, че ние пък не можем да откажем. Нали? Да, много любопитно. Колебайки се не може да откажем. Да. Ето, някакси... Абе, не е добре, ама... видим. Отново, аз не съм срещал толкова... Не срещам често толкова фин човек. Не знам как да го обясня. Аз не знам, вие живеете в България, вие живеете в друга държава, господин професор. Ама защо на мен... Имате ли с кой си говорите в този стил? Идеите ми не са ли сравнително ясни? Аз си мисля, че се изразявам сравнително финес, ясно. Да, ясно. И след това няма нужда да ругаеме. Как да няма нужда? Има ли? Добре, окей. Момент. Само ето да пример. Повече въздух да взема. Да, малко, може да ми се получи. Влезте малко повече в концепцията. По-остро, добре. Гневния политик, който се кара в тази посока към камерата и от телевизора му се кара гневния електорат. Нали? Това е нашия наратив до някъде. И това е счупен разговор, както нарича Георги Господинов. Но този разговор не е счупен заради хората, които искат да си говорят. Той е счупен отново заради интелектуалците, според моето скромно виждане. Защото и интелектуалът също е същия подакващ човек и също няма самочувствие като политика ни. Така е, обаче пак да кажем, пак тук сега ще бъда обвинен вероятно в някаква обтекаемост, но зависи какво разбираме под интелектуалец. Много лоша дума. Исторически погледнато, през средновековието интелектуалец е бил човек, който се занимава по занятие с мислене и с преподаване на резултатите от своето мислене. В този смисъл, аз като даскал съм интелектуалец. Да. Режисьорът в Народния театър по тази класификация не е интелектуалец. Mm-hmm. В съвременните общества обаче, според мен, тези от театъра са по-важни даже, или тези от киното, или тези от телевизията, почути и така нататък, да, защото имат по-голяма аудитория, които могат да казват нещата на повече хора. Димитър Рачков е по-интелектуалец от Вълчев, професор, защото е така. Той го представя. Не? Защото, да. Защото той може да каже някакви неща, които да оттекнат много повече, отколкото ако аз ги кажа в 272-а. В това няма лошо, не е обтекаемо, защото той просто има тази технологична възможност, вие по-малко. Ами така е, обаче това е важно според мен да се каже. И освен това, ние не бива да очакваме, че интелектуалният елит ще бъде единен, както в едни просвещенски общества. Има някакво разноговорене в това число и сред елит. Има с такива възгледи, с онакива, с трети, с пети и така. И една от най-големите бели е, че всъщност големите международни играчи влагат много пари в тези елити. И от тук...
Много се извинявам. Не е ли така? Не, точно така. И тогава всъщност има едни елити, които са, как да кажа, така, платени говорители, които са обичайните заподозрени за всяко едно нещо, което има малко или много геополитически характер. Имам предложение как да водим преданието. Вие казвате внимателно верните неща, които казват. Аз от време време ще викам мамо стара. Добре. Защото без емоционална реакция не сме казали нищо, поне така аз чувствам връзката с публиката. Добре, така. Не, да не бъде. Ви препоръчвам, нали, вие да казвате това нещо. Аз съм с мамо стара. Плаща им се, за да ни налагат на лудни неща, като техен поминък. Ами то винаги е имало такива хора. Винаги във всички общества. Ама защо го приемаме за нормално, като ние избягахме точно от това по времето на съветите и сега приемаме за нормално по времето на... Не е нормално в случая, че ние мислихме, че като излезем от една идеологическа система и влезем в друга, тя ще бъде... Очакванията не бяха ненормални. Да, тя ще бъде като дизайн много различна. Тя е различна, защото да речем, агресията е относително по-прибрана, тя е в някакви по-финни форми и така нататък. Но пък ние изпаднахме в една система, където, ако не, малко по Карл Шмидт, значи това е една система, в която икономиката е водещата област. Всичко е икономизирано. У нас тук, не, специално у нас в България не. Мисля, че е водещата нас, област е налагането на еднополовите бракове. От 30 години аз слушам само за правата на геовете. За икономика да сте чули интересен разговор по телевизора. То няма нужда. Въпросът е, то няма нужда да има такъв разговор. Освен това, ние не знам дали сме и представителна извадка. Но в крайна сметка всичко, което става в нашите общества, да кажем, западния свят, то в някаква степен в дълбочината си икономическо няма. Що се лъжиме в това? Връщам ви на ролята ви, конституционалист, все като се разбрат къде е голямата беля е, нарече професор Вълчев. Едни хора ни налагат и неща, затова им се плаща, нали така. Конституционално някакси да се опитам да подходите вие. Нашия съд отхвърля еднополовите бракове. После България е осъдена в Страсбург и там ни се казва, че ние трябва да приемаме някакви съвети по отношение на еднополовия брак. Сега трябва да видим кой как да цакаме, с Сото или с Седмицата. Нека уточним, международния закон ли е по-силен от Конституцията или как? Нека да изясним първо този казус, защото тук не става въпрос за международен закон, за едно конкретно решение на съда в Страсбург. Да. Така е, но това не е закон. И този съд, който е един правозащитен орган, всъщност се е произнесъл по едно дело за две дами, ако правилно съм разбрал. Но неговият съвет не е ли ние да приемаме техния закон, реално? Неговият съвет е да уредим по някакъв начин съжителството на еднополови двойки. Сега, тук пак искам да разграничим някакви неща. По принцип, моето разбиране е, че някак си трябва да се уредят най-малко имуществените отношения при еднополовите двойки. Защо? Защото хората са различни и те трябва най-малко да могат да се наследят. Така. Значи, това иначе е някакъв ненормално не нещо. Не може ли се завещание, както друг може да се приведе? Може, обаче тук има, нали, кои има деца, те имат непременно запазени части и така нататък. Освен това, човек все пак мисли, че е безсмъртен. Той не е всеки тръгва сега да пише завещание и така нататък. Така че това е нещо, което според мен би могло да бъде уредено. От тук нататък. Задача номер едно ли е на нашето общество това не, да реши първо? Не, в никакъв случай. Това са относително малък брой случаи, доколкото поне на мене ми е известно, но това е някакъв проблем, който заслужава в някакъв момент, разбира се, внимание. Що се отнася до това, което вие в началото споменахте, Истанбулската конвенция, това вече е нещо различно, защото тук не става въпрос за... Прилича си, века се е отхвърля, ЕС отново се опитва да я вкарат през задни. Конституционният съд всъщност се произнесе и аз дадох становище тогава правно мнение по това дело, в същия смисъл, в който и той се произнесе, в смисъл, че тази конвенция от моя гледна точка противоречи на Конституцията и съм изложил какви аргументи са там. Национален, да. Може ли наднационално влияние върху Конституцията по този начин? Според мен не може. Но, не бива. Но, да, но друг е въпросът, че всъщност това е един коренно различен въпрос, защото тези въпроси според мен неправилно се смесват. Въпросът дали един мъж може да се чувства жена или обратното, не е проблема на Истанбулската конвенция. Тя въобще заличава смисъла на понятието пол. Тоест, там дори няма изчерпателност. Ти може да се чувстваш 3, 4, 8, 12 и така нататък. Тоест, и тук се къса една много важна връзка. Връзката между природните ти дадености и даже по-скоро между това, което ти си
като хромозоми, като тяло и така нататък, и това, което е твоя правен статус. Защото аз се шегувах по времето на ковида. Добре, ако аз мога да съм мъж, но да се чувствам като жена и вие сте длъжни да ми издадете документи за жена, не може ли да кажем, че аз не съм вакциниран, но се чувствам вакциниран да ми издадете сертификат, че да, съм вакциниран? Нали? Тоест, има ли все пак някаква връзка между биологията и правния свят, представянето в правния свят. Да. И този въпрос трябва да му се... Той, на този въпрос никъде не е даден този отговор, абсурд, между другото. Това не е ли абсурден въпрос? Ами за мен е до някъде абсурден, защото ето това пак е един пример как западният човек иска да застане малко над природата и да менажира по свой си начин. Верно, само за обществени нужди в случая, но така или иначе това е амбицията му. Амбицията на кого? На закон, на конвенцията. Да кажем, амбицията на либералния свят като цяло, защото то това е... Защо има тази амбиция, мама му стара? Не мога да кажа, трудно ми е да кажа. По принцип, либералния свят е нещо много сложно. Тя самата либерално-демократична държава е нещо много сложно, но моето разбиране поне е, че има няколко такива големи теми, които занимават, с които те занимават хората и ние като не може да се потопим в истинските теми. Това е едната голяма тема. Ако щете сега тук с риск... Теми дори не са големи. Те са... Еми да, ама то голяма е, като говориш голяма, всеки ден, като говориш всеки ден за нея, става голяма. Даже аз тук ще си позволя нещо, което може би няма да се хареса на част от хората, но аз мисля, че въпросите свързани с климатичните промени, втори такъв случай. Да. Всъщност, ние преди да почнем да мислим какво да правим с климатичните промени, първо трябва да видим дали наистина в достатъчно дълга перспектива тях ги има, да видим дали те наистина са предизвикани или поне значително повлияни от човека, и ако се убедим в това, едва тогава да мислим вече как да намалим това, да увеличим това и т.н. Тоест малко по-сложен е въпросът. И мога да дам един много прост пример, който често се дава. Както е известно, когато викингите стъпват в Гренландия, те наричат Грънланд. Зелена земя. Тя не е много зелена, но да, това време сигурно е зелена. Тя е била зелена и известно, че точно в тези няколко стотин години всъщност е имал топъл период, в това е исторически установено. Да. Тоест, земята минава през такива периоди. Сега, дали ние влияем, дали не влияем, това е отделен въпрос. Но искам да кажа, че дебатът е много по-сложен от този. Да. Нали, помните какво беше с озоновия слой? Той всеки момент ще да изчезне, а той всъщност се затвори дупката. Да. Може би, защото престанахме да ползваме... Не знам, някой е престанал да пуши или нещо такова. Да. Ето, по-сложен е света от това, което просвещенският човек си го представя. По-сложен. Да. Последен въпрос. Дайте да не е толкова обтекаемо наистина. Трябва ли да вписваме членството на ЕС и НАТО в Конституцията и 3 март? Трябва ли да пада? Да кажа първо за нашите членства. Всъщност няма никакво значение дали ще я пишем в Конституцията, защото едното е в закон, другото е в Конституция. Въпрос на мнозинство. Искам да кажа, че дали с 2/3 ще закрепим нещо или с 1/3 ще закрепим, или с 1/2 и плюс 1 ще закрепим нещо, това не е от голямо значение. Аз знам кой какво си представя. Между другото, в италианската конституция има една така любопитна разпоредба. След войната, да, Италия става република и всъщност те записват в Конституцията, че републиканската форма не подлежи на преразглеждане. Не подлежи до следващата конституция. Нали? Това искам да кажа. Да. Така че това за мен не е нещо. Това е пак един идеологически спор, който се опитва да каже, нали, ние сме много проатлантически, проевропейски. Да, ние сме под... Докато някой не реши да не сме. Докато хората не решат нещо друго. Ако, разбира се, решат. А що се отнася до 3 март или 24 май, това е една друга тема, която аз лично не знам защо се е появила, как се е появила. Допускам, че в някакъв не много здрав мозък се е породила идеята, че понеже тя ни свързва с Русия, няма как, нали, на 3 март да кажеш, че верно, имало е финландски полк, но тя по това време била част от Русия, така че в крайна сметка не можеш да го отречеш това нещо, нашата история е свързана. Някой такъв човек се е сетил, че като махнеш 3 март, нали, по-малко ще се говори за тази близост. Сега, първо, 24 май не е подходящата дата от тази гледна точка. Иначе това, разбира се, велик празник, малко народи има такъв и т.н. Но 24 май е, знаете, първия
първото честване е направено от Найден Геров, който е бил вице-консул на Русия в Пловдив. Не го знаят много хора това. Ето, да. Нека да го знаят. Ботю Петков след това и така. Второ, да знаят също така, че всъщност 24 май, поне на три основания, подчертава връзката на българите с Русия. Веднъж, защото това е празник на православието. Второ, защото ние пееме в едно с другите славяни. Да. И така, така, това така. Ще промениме, той, това ще промениме. Да. И на трето място, по простата причина, че азбуката е кирилската азбука. Така че, може би някакъв друг трябва да измислят за... Но, но това въобще не е въпрос на конституция. 9 юни може да бъде национален празник, защото там ще е фашистски преврат и понеже отиваме в другата сфера, за да не сме съвети, ще станем по-кафявото ще влезе на 9 юни. Той и земеделското управление не е било много кротко преди това, така да се изразим пак меко. Винаги сменим един терор с друг край. Ами в крайна сметка, то след Първата световна война такива са били годините. Тогава се ражда и фашизма, тогава и в Испания стават малко по-късно нещата, Хитлер се появява, Съветския съюз укрепва. То това е било много сложно време, в което парламентарните модели са във всеобща криза, между другото, Четвъртата френска република специално. Много ми е важно зрителите да оценят начина на говорене на професор Даниел Вълчев и да ми кажете дали това е вашия гост, защото такъв човек по този начин да говори академично. Тук се говори доста сложни неща, не искам да принизявам студиото, но има нещо друго. Вие сте твърде спокоен, господин професор, в една ситуация, в която примерно демографски, човешки и етически ние се намираме в апокалипсис. Така е, но аз както споменах, първо съм консерватор, т.е. считам, че обществата не се развиват от ниско към високо, те обикновено се въртят в някакъв кръг и в някаква цикличност. Вярно, не същата, но все пак няма чак толкова нови неща под слънцето. И второ, като казахме, че и двамата сме православни, считам, че каквото и да направят хората и добро и лошо, Господ си знае работата. Което не значи ние да не правим нищо, разбира се. Да, защото прозвуча като липса на модерност. Не, липса на модерност, аз считам, че вече наистина е на лице. Всъщност ние трябва да се върнем към някакви по-дълбоки неща, защото желанието да си правим с биологията, с обществата, с света, каквото си искаме, едно много лошо и много порочно желание, което няма да ни доведе до нищо добро. Да. Покварена концепция, това е според. За мен е напълно грешна концепция и морално силно осъдима. Наистина, последен въпрос. Вие сте бивши образовател. Аз не бързам. Имам друг гост. Шегувам се. Имам друг гост, който е друг тип гост. Като бивш образователен министър, значи започна учебната година. Айде честно, все едно не си говорим пред камери. Седянката е свършила, ако им позволите това така малко грубо това вид. Честно ми кажете на мен, какво виждате в образованието? Дайте ми метафора, дайте ми определение, което да ме стресне или да ме успокои. Нито едното не мога да направя. Вие искате някакви крайни позиции да вземам, а на мене ми е трудно, защото претендирам, че виждам сложността на въпрос. Да. Образованието е потопено в абсолютно същата среда, в която ние искаме в семейството да няма йерархия, семейството да е разпаднало, да се е разпаднало или полуразпаднало, а същевременно учителя, който в някаква степен е приема функциите на главата на семейството, когато детето авторитет. Е навън, искаме този авторитет да го има. То няма как да го има. При положение, че сте чупили баща му като авторитет, какво очаквате от учителя? Ето това е. И това малко прилича на, имаше аз докато бях министър, едни голям натиск да се увеличат часовете за безопасност по движение, по-безопасност на движението, което разбира се, защото то се осложни и така има логика, но аз тогава винаги казвах едно и също нещо. Не може, ако татко минава на червено три пъти докато те води на училище, след това учителя да компенсира това нещо. Това или против насилието. Татко удря два шамара на мама, а иначе ние му обясняваме как човешката личност е нещо много велико. Тоест всички тези неща са свързани. И затова българското образование, ние разбира се,
основателно може да го виним за едно, второ, трето, пето, но същевременно трябва да си даваме сметка, че то е функция на цялото общество. И едно време мене ме питаха, защо образованието ни не било като в Сингапур и в не знам си къде. Ми дайте, кое е като в Сингапур? Кое е пътищата, заплатите, пенсиите, мръсотията? Кое е като в Сингапур, да и образованието да е в Сингапур? Да. За съжалението, големите публични системи, това веднъж завинаги трябва да се разбере, са функция на обществото. Няма държава с добро образование, с добро здравеопазване или с добра данъчна система, добра съдебна система и така нататък, ако обществото се е разляло по шевовете. Да. То не е единно, не е силно. Не може да има такова. Политическа система е такава, каквато сте вие. Каквато сте вие зрителите, каквато сте вие електоратите. Така е, но хората тук не са чак толкова виновни, защото всъщност те са единиците. А както вие казвате, интелектуалците, то малко, нали, как да кажа, лоша маниерно дума. Но тия, които чувстват в себе си сила, чели са, мислили са и от тях се очаква да поведат хората, когато те не са активни, хората няма какво толкова да ги... Тоест Хорусана си е тук. Въпросът е, че няма оная спойка, която в други времена, да речем по Възраждане и така нататък, тези хора са абсолютно безкорисно, поне повечето от тях са се напънали и са направили нещо голямо и държавата е направила някакъв скок. А сега ние някакси напъцме от една държава всъщност да се превърнем в една териториално установена група потребители на бърз интернет и на евтин кредит. И кремиш. Добавям. Дихотомно искам да ми отговорите. Медиите създават ли дневен ред? Да, не. Медиите са полезен, каквото е обществото. Полезен дневен ред. Ами не мога да преценя доколко медиите въобще са самостоятелни, защото аз си давам сметка, че ако стане нещо... Да, и не, той казва, че... Честно, да. Не, те... Като гледате телевизия, какво е? Вижте, медиите задават дневен ред, защото ако аз цял ден съм на работа полезен и се върна, ред. Дали е полезен, това е въпрос вече на преценка. От моя гледна точка, българските медии винаги са били много мрачни. Ако видите статистически, аз не съм гледал, най-вероятно ще се окаже, че ние се занимаваме с едни лоши неща, много малко новини има. Между другото, в Австралия един път, като бях, ми направи такова впечатление. Един го беше изяла акула, нахапала поне, после някакви проблеми социални, пък след това някакъв пожар. Викам се, едно съм в България. Според мен медии трябва да дадат малко повече обществен оптимизъм и разбира се, ако е възможно, да включат обществото в някакви по-големи дебати. Сега дали обществото иска да се включва в такива дебати, ми е трудно. Трябва да се провери обаче. Да се провери, защото пък друг път, пък като кажеш, дайте да гласуваме за най-добър град за живеене, всъщност някакви хора се активизират. Така че е трудно да се каже. Се влиза по политическа линия там е така. Еми аз допускам, че те се организират на някакъв принцип, защото излизат някакви градове, където нямам впечатление, че хората отиват да се заселват, а по-скоро се разселват оттам. Един личен въпрос, наистина. Разбира се. Как живее професор Вълчев в свят на една профанска категоричност? При положение, че вие наистина държите да е обтекаемо, да е изяснено от всички страни и фино до века. Обаче аз смятам, че света, в който живеете вие и аз, е профански категоричен. Как се чувствате? Ами, света всъщност не е нито такъв, нито накъв. Ама... Добре, да, ето сега. Добре, ето сега. Ама нека да кажа. Добре, бе, човек, ма искам да кажа моето мнение. Моето мнение е, че моят свят, света на първи, втори, трети, не е същия свят. Аз не мисля, че ние живеем в един и същия свят. Аз това искам вие да кажа. Вие ясни специално. Да, ние, сега не мога да преценя точно ние, но като повечето хора не живеят... Тайма, като после телевизора ви напада профанската категоричност. Съгласен съм, много е просто, загасям телевизора. Аз за това казвам, че света на един човек, това е, нали, хората, с които най-често общува, място, където работи, нещата, които прави, хората, с които живее, книгите, които чете, филмите, които гледа и така, така, така. И в този смисъл, моят свят си е мой свят, аз си го харесвам. Не мога да нямате допирни точки. Разбира се, че имам допирни точки, ма гледам да ги избягвам. И ето сега и отговор на въпроса. Вие казвате, ма вие защо не сте еди какъв си? Ми не съм, защото... Министър-председател каза. Да, добре, да. Не исках да го повтарям, за да не го натрапваме на хората. По простата причина, защото съприкосновението ми с останалия свят драматично ще се разшири. Да.
допира на незнание и допира на проблемите ще стане много по-голям, нали? Не само и просто с точно този свят, който вие описахте, защото по-голямата част да, от средата е по-скоро такава. Тук няма нещо, което да е скрито. Това, което аз казвам и моята позиция е позицията на този, който стои в центъра на собствения си свят. Сега не искам да го налагам на другите. Категорично и профански водещия срещу вас смята, че ако се създаде една структура от експерти, професионалисти, деполитизирани, тотално деполитизирани, да решават просто техническия проблем така в нашата държава, ние ще се преобърнем наистина за 2-3 години. Това... И така и не е така. Не знам дали е възможно да стане. Защо? Не, че... Защото електората няма да ви допусне вас, експертите. Ами, той има много такива книги писани, особено за този период, за който ви казах, 20-30 години, периода между Първата и Втората световна война, дали трябва да управляват полицисти или експерти. Има много такива книги написани. И по-големият проблем е, че всъщност все пак някой трябва да контролира тези хора. Защото той може да е много голям професор, академик, народен артист и какъвто и да е. Може да е подкупен академик. Може да е всякакъв. Може да е безхарактерен академик. Може да е всякакъв. И затова не бива да подценяваме онези механизми, при които хората все пак казват, без става, не става. Сега, ние понеже българите нямаме доверие в самите себе си, зато и не харесваме и тези, които избираме. Ние поне не харесваме себе си, не харесваме и тези, които избираме. И в началото, нали, нещо там се подвеждаме и след 3 месеца гледаме тоя църво да се маха от там и така. И затова е българският политически процес е много забързан. Значи ние през тези 2 и там колко години от когато има такава по-голяма нестабилност. Всъщност едни и същи хора, казват социолозите, гласуваха па за Слави Тримвунов, пък после за Продължаваме промяната, пък после за Възраждане и така, които са много трудни като идеологическо да ги съчетая в главата си човек, но той просто иска да каже омръзна ми от Борисов. Или иска да каже още по-голям. Каже, бе, няма справедливост, тая държава. Той иска нещо такова общо да каже. И хората не бива да бъдат обвинявани. Между другото, Кънчо Стойчев беше на времето разказвал, че Галъп, като били млада агенция, били сложили един въпрос в едно голямо социологическо изследване. Добре ли е, че Луната е толкова близо до Земята? И се оказало, че те мислят, че хората няма да отговорят. Но се оказа, че тия, които казват, не мога да преценя, са много малко. Да. Почти по равни половини, едните казват, бе, така добре е, че... Не, другите казват, бе, много е близко. Да. С което искам да кажа, че хората не винаги отговарят на въпроса, който им се задава. Да. Защото именно това е моята теза, че те са категорични в някаква степен. И за Луната. Ту е близо, ту е далече, ние сме така. Абе, за по-прости неща и аз съм много категоричен. Но то не е обичам просто. Кафе, обичам адвокатската професия и обичам да ходя в университета. За други неща, не, които засягат и други хора, не е толкова просто. Не. За Борисов е простичко. И за някой, особено по сега за ПП-тата, колко е просто да правят политика, просто излиза и да прави глупости и ние не разбираме какво става. Вие разбирате ли като говори лидера на ПП? Аз разбирам главно по емоционалното му състояние. Иначе, ако говорим за езика като носител на смисъл, това мисля, че той няма и тази амбиция. Възможно ли е, не знам какво, че ще трябва да дефинираме промяна, но възможно ли е в един момент да се обърне нещо в сърцевината на нашето обществено съзнание и да започне възраждането? Както тогава е започнал в някакви тъмни времена на турското руство. Трудна работа в постмодерна ситуация, защото при възраждането, това е типично просвещенско нещо. Да. Едно, но по-скоро, че това е едно общество, което е строго иерархизирано е било тогава в времето си. Било е ясно коя е голямата цел да се освободим. Ясно кои са лидерите. Ясно е кои са лидерите, кои са националните герои, епопея на забравените и така нататък. Ясно е коя е голямата опасност, знаем кое е голямото пътуване, нали, по малко в Стария Завет, нали, ще ни преведе за 40 дена през еди какво си. Тоест всички тези неща са сравнително ясни. И ясно е, че който не мисли така е предател и т.н. В съвременните общества не е много проста работа, защото има много говорители, много институции, много спекуланти. Авторитети, спекуланти. Авторитети и спекуланти, да. Има и които може би мислят по някакъв начин, но това не е толкова важно. Важното е, че има едно разноговорене, което човек много трудно се ориентира. Да не говорим, че много помия се излива, ако искате сега да ползваме такива конкретни неща. То една от причините нормални хора много да не искат да влязат в политиката, между другото е тази. Да. То няма човек, който да е излязъл и да не са му излели 4-5 кофи помии, той после се обяснява, ма не е верно, ма какво да е верно. Но има надежда, нали? Така да завършим.
Е, има надежда, има. Той човек си е така създаден. Малко страда, малко се радва, върви напред и ако успее в някакъв момент да се съедини с някакви по-добри енергии, може да се каже, че е постигнал целта си, според мен. Много благодаря за това интервю. Бъдете здрав. И аз благодаря. И ви пожелавам да успеете да оцелеете в тази профанска категоричност, която сигурно не ви е лесно. Така разбрах вашия отговор. Благодаря. Беше ми драго.